Скъпи приятели, Министерството на вътрешните работи изпрати до господари на ефира резултатите от проверката в столичното първо РПУ по повод нашето разследване за полицейски произвол над момиче и момче. Полицаят Кристиян Стоянов от първо РПУ, който сам си скъса ръкава на униформата, е предложен за дисциплинарно уволнение. Инспекторатът на МВР е преценил, че той е извършил престъпление, за което се полагат от 1 до 10 години затвор. Затова данните от проверката ще бъдат предадени на прокуратурата. Началникът на първо РПУ, комисар Даниел Пашов, е наказан дисциплинарно с порицание за неупражнен контрол върху подчинените си. А шефът на охранителна полиция на същото районно управление, главен инспектор Никола Панчев, е предложен за дисциплинарно уволнение. След чутото и видяното, да кажем браво на обективното вътрешно разследване на Министерството на вътрешните работи. Разбира се, чакаме решенията на МВР да влязат в сила, както и прокуратурата да се произнесе по случая. Господа прокурори, вземете пример от вашите колеги в МВР.